И какво става, хора? Аз съм Ангел и днеска правя едно видео, за което един фен ме помоли, обаче той искаше да му кажа как да се изтегли две игри в видео. Затова в това видео ще ви покажа как да се изтеглите едни две страхотни игри. Ще започнем сега с по-проста, лесна за изтегляне и безплатна игра. Та, помните клипа на онази Fortnite? Просто пишете ето това Fortnite. И търсите надолу и ето тази и си я изтегляте и това е. Ще се насочим към следващия клип. И така, нека да продължаваме. Та, за следващото ще ви трябва Happy Mod. Спомнете си, че е такова. Че веднъж изтеглих Lego Ninjago и започнах с един епизод и съжалявам, че просто нямаше продължение. Та все едно. Значи пишете Lego... Ето, Лего Нинджаго. Можете след като сте го изтеглите и ето Shadow Ronin. И така. Един момент. Само да ми се зареди страницата. Какво ста? Чакайте малко, че тук нещо има малко проблем. Нека да направим такова изчакване. И сега. Значи, няма какво да ви обяснявам. Трябва да си изтеглите. Чакайте малко да изтегля Happy Mod и тогава ще се видиме. Значи, ето, вече го изтеглих и влизате, правите, разрешавам. Такива неща. Изчаквате малко, ще ви излизат едни реклами. Изчаквате и... Ето, сега просто тук отгоре натискате. И... Ето тук, отгоре си пишете Lego Ninjago. Ninjago. И ето го. Значи има версии. И значи ще изтеглите версията, която е с повече проценти. Т.е. няма да изтегляте тази, защото е развалена все още. Само 45% от нея работят, което значи, че само на някой телефон ще работи, но на други не. Но затова използвайте ето тази, която е с повече проценти, значи, че тя повече ще работи. И това беше от видеото. Надявам се да ви харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, за да видите с камъката и бай-бай от мен.